Добър ден. Едно отворено писмо с искане точки от коментиране на комитет. Как се казваме? Да. Госпожа Павловска е изпратила с общо казано по темата на енергетика 7 точка. Има топлофикация и вода. Може да се концентрираме по тези 7 точки, защото това, което става преди по протестите излиза, първо ще разтема. Ще ги чета точките и ще ни отговаря на темата енергетика. Първа точка – незабавно да се отнеме взетото от такива решение и увеличаване цената на тока с 13% взето на 1 август 2012 година. Искам изрично да подчертая, че тези решения взима ДГР по независими регулатори. Вчера въобще ни беше обърнато внимание. Затова всичко това, което казвам, ние го препоръчваме на ДГР, надявам се да се съобразят и да вземат по-добро решение тогава. От 1 март, от това, което като мерки с намаляването на признатия разходи, повече енергия, 85% от АЕС-то и до 90% да влезе в сметките, от 1 март може да намалим, повтарям, ако ДГР се съгласят с 8% цената на тока. Според нашите разчети с 8% може да направим. Втора точка – намаляване на квотите за производство на скъпа енергия. 100% от ефтиния ток на тази отговори към този момент може да кажем между 80 и 90%. Защото има договори, които са подобри с фирми от икономиката и промишлеността, така че в следващия период от време, когато всеки месец можем да отговорим и с 100%. Тогава можем да отговорим с 85-90%. Да задоволяваме на вътрешния пазар. Точка 3. Преминаване на ЕРП като процент на държавата, а за съответствие с европейските норми директиви, по тази точка категорично съм против. Няма да съм аз този, който ще национализира в България. Който иска, това трябва да иска национализира. Така че съм искал, че това точка ще оставим, ние няма да национализираме. Точка 4, но разбира се, това, което прави в момента, това, което правят митници, правят данъчните, това, което се прави по линия на всички правозащитни органи и включително желанието ни да предоговорим част от договорите и всичките, където има възможност, мога да кажа, че ще продължим да го правим до днешни утрешни и следващите дни. Точка 4. Премахване на всички посредници, нека да поемем техните функции. Имам възможност да нямам това да кажа как може това да стане, но той в момента няма посредници. Точка 5. Разсекретяване на всички договори на производители на енергия за вътрешния пазар. Това е много финално, вече е направено. Ако има още нещо да остане, в рамките на това ще бъде направено. Разтрогване на договорите, ощетяващи държавата и българските граждани. Че има договори, които така са направени и вие ще ги видите, че всяко едно разваляне на такъв договор влече огромни устои. И тези, които са ги подписали, това казват, да не ни дават такъв, а да излезете да кажат, защо са ги подписали. По-просто и по-честно и по-ясно. Подписали, защото така е. Не ми дават такъв, изглежда да
Ние нашата отговорност знаем. Те си това напяне. Точка 7. Търсене съдебна и наказателна отговорност за нанесени вреди на държавата от лицата, подписали съответните договори. Това, което чух, че от прокуратурата днес се съобщила, и това, което и от Комисията за корупция в парламента се изпратили в прокуратурата, аз съм убеден, че в рамките на тези 2-3 дена ще има развитие от тази посока и вече, колкото знам съвсем режим, колкото вчера и така нататък. И трите ЕРП-та са глобени днес. В рамките на днешния ден чрез ще се отнеме лиценз. Тъй като, когато дойдохме на власт, направиха проверка, губихме ги 100 милион, дадохме им срок и време да поправят грешките си. Виждате, че проверката, която излезе на финансите, излезе на 8 февруари, където ние сме възложили проверките много преди да се договори за протест. И благодарение на тази проверка, това, което знам, и в рамките на дни ще бъде отнет лицензия на чест. Другото важно е парламента и всички политически сили поискат да свършат работа още в рамките на ден, 2-3, да изберат с 2/3, така както сме предложили, целият състав и председателя на ГЕРБ. Като за ГЕРБ поема отговорност 50% от квотата, която ще предложи ГЕРБ, да бъде от гражданските организации. Така както те искат. А в другите партии, за толкова демократични, колкото те правилят, и те да предложат същата квота, тогава в ГЕРБ ще имаме 50% граждански контрол. Ние като партия сме годени това решение. Да ни бъдат хората, които искат да влезат от нашата квота в ГЕРБ. Промяната в закона е, че е внесена в парламента за промяна на закона за обществените поръчки за тази различка, която са по-оздрави да си прехвърлят на техни фирми без зони. Разбира се, тук има и доста работа и криминална полиция, нека да кажем за по-разбираемо за хората, защото има електромери, които са манипулирани. Важно е да излезе еднаква сметка. Аз съм убеден, че инкасаторите купат едни електромери за сметка на други. И затова има, ако видите сметките, на съседа 70 лева, на този номер 30 лева. А има еднакво потребление. Освен това, когато са закупили трифазни електромери, които просто линии са на цената на 4-5 такива, които ни вършат работа, и тук отново такива умишлено, според мен не са го хванали това. Отива след това да признат разход от такива на сметката на потребители. Друго в тази посока скъпите енергии, които дават скъпите зелени енергии, там има квота, също знаете, на 2 пъти намалихме цената. Променихме закона, защото ако бяхме оставили подписани и прият закон тогава, разбира се, може да се върнете към изказването на Корнезов тогава в парламента, как е прият този закон за зелените енергии. Знаете, че цената беше 800 лева. И аз тук много пъти в тази зала съм казвал какво ще доведе това след време, то дойде това време. 800 лева, 700 лева, вятър, слънце, скъпите централни на лице 1 и 3 и то дойде. И аз много се надявам, тези, които са ни го причинили, да не се опитват да се качат на гърба на хората, които протестират и изнемогват, да кажат защо са го приели. Вината, която имаме с назначаването на Семерджиев, повтарям, това е нашата вина. Трябва да ви го предложим. Ние не се месим на работата да такива и по никакъв начин не съм си месен. В момента, в който започне излезе проверката на чест и да идоха сигналите, съм го обробил
И аз се надявам, че неговата лична отговорност и вина, съответно с един правов процес, ще бъде доказано в съда. Това мога да кажа. Аз нещо да не пропусна. Да, още нещо важно. Говорил съм с господин Златев, комисията на потребителите. Всички могат да заведат колективни искове. Това е правилата форма. Съветвам да го направят. И всички, които имат 20% увеличаване на цената на кофе-купакулите, да заведат жалби за сметка на електроразпределителните дружества, ще бъде проверена сметката и електромера съответно. И моля тези, които имат съмнение за съседи, които правят подобни нарушения, също да информират, защото в един момент всички ние в Купо плащаме този ток. На входен изхода цифрата е една и съща, а вътре в системата ги се направи манипулация. Даже едно от електроразпределителните дружества дадоха пример с миналото септември, когато се умили всички инкасатори. След това вече проблемът е бил решен. Ние сме създали няколко мерки, които могат да решим да проработим и по инкасаторите, дори на тези частни случаи, които изпълняват. Аз съм носително основно към Съединяването, за което депозира вчера в Министерския съд някъде около 9 година с исканията на хората, които, по-голяма част от хората, които бяха на митинга в Матей. И изобщо и други хора от цялата страна. Това, което искам категорично да заявя и да стане ясно абсолютно на всички, че тези митинги имаха за цел създаване на свободно гражданско общество в България и нека никой да не си приписва каквито и да е било заслуги или да си мисли, че някой има право или възможност да се възползва от волята на България и да бъде протести. Защото ако това правителство подаде оставка, аз искам да кажа, че други ден не няма да има парламент, а той ще бъде сривен. По една проста причина, че хората 23 години се нагледаха на такива злоуми и на такива лъжи и нямаше нито един осъден. Питам, какво се случва с Руменовчата? Предварителният разговор, питам господин Борисов, какво се случва с Руменовчата?